И здравейте хора! Здравейте, в днешния епизод ще играем на една нова игра. Надявам се така да ви хареса, така че ако искате още на нея, абонирайте се за канала, лайквайте и цъкнете камбанката, за да получавате известие. И какво сега да ви кажа? Искам да ви се похваля, не че нещо е, то и вие може да го направите, и вашите родители могат да го направят, но искам да ви се похваля, че вече имам нов телефон и като цяло вече се надявам да ме чувате по-добре, да виждате по-добре. Аз буквално събирах пари, за да се купя този телефон заради вас и заради мен, за да правя по-хубави клипове, така че надявам се да ви харесва. Би трябвало в момента да ни забиват много, да, дори да ни забива даже. И да, така че нека да започваме. Teams. Teams няма. Добре. Както може да видите по принцип, аз тази игра като цяла игра повече на лаптоп, обаче не знам как трябва да стане да снимам от лаптоп и затова се снимам от телефон, но като цяло само да ви кажа, че не съм, но много съм слаб на тази игра от телефон, обаче когато започна да играя тази игра от лаптоп, ставам някакво про буквално. Мен никой не може да ме би на тази игра, ако играя от лаптоп и умрях. Нищо. В ужас, много е гадно. Добре. Добре хора, втора игра. Чакай, колко тимса има? Добре хора, както ви казах, все пак трябва малко доверие и да свикнете с играта. Трябва просто малко да свикнете с играта. Сега хора, тук само да ви кажа, че буквално не знам дали видяхте, но в момента буквално аз натиснах бутона и буквално нищо не стана. Много мразя така как стане. Буквално натискам и нищо не става. Това много мразя. Ако можете да напишете в коментарите какво устройство трябва да изтегля, за да правя клипове и от лаптопа. Канал ще се казва пак по същия начин. Алекс _ място Про. Нама напишете нормотехническия Про. Да. Добре. Все пак трябва да чакаме един век. Добре. Много бързо нещо умряха, бе. По-скоро Teams аз искам. Те всички отидоха там. Цъкайте бутона. Аз всъщност малко бих един. Да, аз верно убих един. Добре. Не го очаквах, честно казвам. Добре. Това беше много тъпо умиране, само да кажа. Добре хора. Две хора може да не играя след малко на тази игра, защото буквално натискам бутона и нищо не става. Защо? Какво става? Аз трябва да сменям меча ли? Аз нямам друг. Ужас. Хора, промених се малко стила, за да може да
Да видим какво ще стане. Боже, само 4 минути са минали. Даже аз няма да изтърпя. Както и да е. Сега. Ще започнем ли днеска игра, бе? Между другото, пишете в коментарите дали искате да продължавам с поредицата на роботите. Защото не знам дали ви харесва, затова в момента спрях. Добре, убих един. Лесно. Лесно. Само да ви кажа, че може би някои хора в момента играят, тук в момента където играят с тези хора, явно играят сигурно от лаптоп или от компютър, защото вижте те колко са добре. Само да ви кажа, че това съм аз, когато играя от лаптоп. Вижте, аз съм много добър. Аз съм много добър, обаче когато играя от лаптоп. Както може да видите, в момента горе-долу добре се спрям като за телефона, ама вие да ме видите като игра на лаптоп коста. Забърза ми топката гадината. Добре, сега съм нещо. Ако знаете какви прота тук има хора, значи аз ако играя от лаптоп, мога да бия едно в сол срещу склад, буквално мога да направя. И жалко, че нямам в момента лаптоп. И как си винаги променям съпада? Само да не отиде при някакво про. Че не съм приготвен сега. То си мислих, че ще умре. Ако може да не ми подавате, мерси. Не се позна. Та стоп, къде отиде, бе? Майко! Няма хора, то в момента, между другото, сигурно в момента съм мисля за много голямо про, ама той да видя, когато съм на лаптоп просто. Буквално с мога да смачкам, ако играя на лаптоп. Между другото, ако не знаете как да се качите и тук, много е лесно. Вижте, идвате, ето е тук. Тук. Да, идвате тук, скачате и готово. И ако нещо не успявате, вижте. Две сега след малко ще покажа. Тук му просто да не ми подават. Моля. Не подавайте! Ужас! Дойде, чакайте да ви покажа мапа. Вижте, цъкате тук на това човече, идвате тук. Избирате някакъв мап, ако примерно сте слабаци. Не го обиждам. Цъкате тук. И просто вие в момента тук може да видите тук някъде настройки, където има. Тук настройки и буквално тук колко роботи да има все едно, колко дали да вървят. Аз не искам yes. Не искам да е слабак. И сега тук просто се тренирате. Да. Само че ще опитам да ви покажа това. Аз съм го пуснал този да е много слаб. Така че набързо ще направя така. И да ви покажа. Ето. Ако може да ме пусне днеска. Опа. Добре, сега. Ето показвам ви. Не знам дали всъщност ще оцелея, защото както знаете, не играя от лаптоп и може да не оцелея. Опитах се да забързам топката, но
Но просто от телефон. Значи, който играе от телефон, а не от лаптоп, препоръчвам да не ходи до хората, ако играете с игра случайно. Да бъза топка, защото видях какво стана. Не ви препоръчвам. Просто. Няма смисъл, така само ще умрете. Вижте, пак ще ви покажа. Просто не дейте да го правите. Стойте си далече и толкова. Сега, да, така може, обаче... Няма. Не го правете. Просто ви казвам, не го правете. Аз малко задържах, защото спамя бяката бутона спамя. Вяра да отиваме в нормална игра. Показах ви. Добре. Аз отидох в ловето. Майко. Днеска не знам какво ми става. Ужас. Аре, вече сме в... Майко, как бъгна. Ужас. Между другото, близо сме до 30 абоната, така че моля, който не се е абонирал, се абонира за канала. Моля, моля. Защото буквално си взех телефон, за да ми е по-добре и на вас да ви е по-добре, когато качвам клип. Така че надявам се, в момента ще видя клипът. Надявам се да ви хареса как изглежда. Така че буквално той струва този телефон 400 или 500 лева. Буквално събирах от малка. От малка. И надявам се да ви харесва как изглежда сега. Надявам се и да ме чувате добре, защото не съм се направил настройките в момента. Бързах да правя клипа. Но не е важно. Важно е, ама както и да е. И да, който не се абонира, се абонира за канал, защото трябва ни 2 абоната да стигнем 30. Добре, хора, сега съм. Добре, 1 век по-късно те свършиха. Най-накрая. Всъщност, ако се чуете защо взех нов телефон, първо, за да ви е по-добре на вас и на мен. И първо, защото се счупих телефона, стария телефон. Много ми харесва този модел. Интересно как не ми дах на мен. Те се радвам. Това само да ви кажа, хора, че това без да иска го направих, просто мислех, че той ще ме подаде и наистина. Той ме подаде. Това без да иска го направих. Умрях пак. Ужас! Стига, как винаги умирам, бе? Много тъп. Се умирам, брат. Значи, ако игра от лаптоп или от компютър, мога да ви кажа 100% направо къртя. Тук е добро място да се скриете като цяло. Буквално си едно някой се показва и се скрива. Пил. Не, това е яко. Добре. Те сняли да свършат на... Яко е на... Чакай.
Майко има някакъв с... Що не виждам всичките, бе? Уа, то с колко победи има, бе? Боже мой. Айде, бе. О, фразгеле. Абе, няма ли да започваме, бе? Майко ще речко, ако не почнем след малко. Ай, хасмуко, най-сетно. Де тук някой умря? То очевидно. Де, ма как карай? Две тук буквално и това буквално се засилва към то си го смазва. Добре хора, като цяло видяхте как буквално го такох няколко пъти. Не успях, това е едното. Пишете долу в коментарите някаква нова игра на Roblox. Има една игра с мишка, аз съм я играл, обаче не знам. Пишете в коментарите дали да играя. Мога да ви кажа, че трябва да се търсят сиренца и... Трябва да търсите някакви ключове, да. Трябва да намерите 3 сиренца, аз пък 3. 7 или 8, за да отключите една врата. И тази врата не съм я отварял. Би трябвало, когато я отключите... Мисля, че превъртате играта или нещо подобно. Но аз ще трябва да спирам толкова от клипа, така че надявам се да ви е харесал клипът. Абонирайте се за канала. Лайкайте. И камбанката. И да. Между другото, напишете в коментарите всъщност някои хора защо имат... Ето е това. Чакайте един момент. Някои хора защо имат... Ето е това. Ако виждате. Напишете в коментарите защо някои хора го имат. Буквално аз не знам. Не мога да разбера за те защо имат. Те са между другото са много големи прота. Но аз трябва да спирам с жалост. Сълзих. Но няма как, трябва да се спирам. Примерно буквално да е 1 час. Няма как да е 1 час. Просто няма как. Няма как. Добре, това беше от мене. И да сме живи и здрави, както някои казват. Айде. Чао.